капитан. Ела да видиш. Ела да видиш къде ще прекараме следващата седмица. Страхотно, а къде ще си готвим? Къде ще готвиме? Ето тук ще режеме. Там ще правим кафенце. Тук може да си бъркаме сутрин яйчица. А пък на обяд, ако хванеме пресна риба, може да си изпечеме тук. Всъщност на катамарана разполагаме всички удобства, както разполагаме вкъщи, на чашки, вилички, лъжички, ножове. Лед. Ето тук. Добре, къде ще спиме? Къде ще спиме? Ето тук надолу. Оп. Виж тази каюта първо. Е тази каюта в ляво. Добре. Това сега трябва да покажа тази. Всяка каюта на катамарана има 4 каюти и всяка каюта има собствен дърен санитарен възел. Ето тук е. Добре, така, доста прилично, малко място, но достатъчно. И най-готиното сутрин, който се събужда в тази каюта е гледката. Това е сутрешна. Така. И от другата страна имаме същите неща. Каютите, понеже са по-манички от обикновено, не е като една хотелска стая, затова сме нали този катамаран да имаме климатик и генератор, за да може да имаме свеж въздух постоянно. Ядвам какво има отвънка? Какво има отвънка? Ела сега ще покажа. Ела да видиш. Преди да излезем отвънка, ето само ще покажем на хората, ако е интересно. Всъщност това е капитанския под единия, който използва капитана само. Това място е отредено за мен. От тук ли управляваш? Не, това. Ето от тук, виж. Ето от тук е капитанското място. Готина. Освен от тук, да ти покажа как мога да имаш и по-мащабна гледка за катамарана. Всъщност той си е много удобен и правиме партита всеки ден. Всеки ден на него. Може ли да скачаме върху мрежата? Може. Или да спиме върху нея? Може. Ами добре, тогава да викам компанията да започваме партито. Да, викай компанията.